искам малко повече, да ви позволите, три изречения, аз не съм отново така слабо потребите. Тази пиеса, която ще чуете, първо е по предложение на нашия колега Николай Паскалев. На него идва идеята, това, което той ще свири днес, което той показа, да го посветим на паметта на Михаил Маринов, един изключителен договар. Всички договори знаете, се случили от него. И аз се прекларям пред тази идея на Николай Паскалев, с удоволствие приех, да направя спомен за Михаил Маринов, по музика на Михаил Маринов, по моя аранжимент, в три части. Право хоро, бавна мелодия и ръченица. Николай Паскалев.